Здравейте, ученици! Как се чувствате? Тъй като виждате, че Април вече Чука на вратата. това означава, че край на годината. Идва. най-накрая. Не съм единствената, Да, с която съм много щастлива, че годината приключва 100% и вие нямате търпение. стъпение. Днес сме се събрали. В тази прекрасна част на класа, за да обсъдим. Подготовката за бала. Както знаете, Трябва да се съберат пари. Трябва да се направи Организация за тела. Сега ще ви пусна в Google класрум една. Анкета. За да може вашия клас да гласува. и да се избере В кой хотел е? Искате да направим бала. относно Поканите за учителите. Вие си ги обсъждате тези неща. Който иска да си кани старата класна, Старите учители, които вече напуснах. Той се спасиха. така да е. Аз ще ви пусна тази анкетка. Вие ще трябва да гласувате до края на седмицата. Георги. Чуваш ме, може хора? Говорим за бала. Не говориме за Корен квадратен, ако обичаш. Помня към мене. Благодаря. да не приключваме с лошо. Доста време мина, доста, Се изтърпяхме. доста Болка, докато ви научи как да се седнете да учите. влезе нещо в... Тези глави. Се надявам да се запомним с нещо позитивно. Така, тъй като ще имаме Фотосесии. И албуми. за края на годината, аз трябва да ви кажа, че Ще работим с Едни от най-добрите фотографии. трябва да се подготвите. За есната Фотосесия трябва да се облечете По-дълбаващо. есенно, хубавко, елегантно. изчистено. Не дойдете като за дискотека. Казвам го за тебе, Марийче. Знам, че обичаш да си киприш, така че искам да се накиприш. Умерено. сумера. Нощна Фотосесия. или фотосесия в студио. Фотосесиите в студио, между другото, са едни от най-добрите, така че ви препоръчвам. Да отидете там. И последната е Балната фотосесия. за тези прекрасни Фотосесия услуги. Естествено, трябва да се запомни. Пути, както можете да се досетите. хората не работят без пари. Всеки един от вас трябва да плати по 50 евро. Знам, скъпичко е, но фотографите работят с Най-добрите фотоапарати. Студиото ще бъде пригодено Специално за нас. всичкото отгоре, ще си имат и цял Филм на бала, така че все пак 50 евро. Евро, мисля, че е човешко. До края на месеца искам всеки един от вас да ми донесе. по 50 евро. Относно диджей, Музиката на бала. никакви Челги, глупости, Иване Знам, че вие обичате Балканика. и всякакви такива щуроти. Искам нещо културно Аз съм културен човек. Човек. Искам да покажете уважение. към мен. Затова чуги, После на дискотеката. деца вика и едно хоро мога да тропнем. Ама поне Да не! Там какво беше? медия, зис и така нататък. Моля ви се, нека да запазим благоприличие. Без. Просташни. Няма да ме излагате пред колегите. Благодаря ви. Все пак колегата по химия ще бъде. Там, а както Знаете! С него има много специална връзка. Той знае, че аз съм класна жена. Така че Внимавайте! да не се окаже, че някой... Няма да завърши. Това исках да обсъдя с вас. Сега можете да си ходите. 12 клас сте, мисля, че няма какво повече да не държа.